Футболен клуб Локомотив Горна Оряховица е синоним на спортен подвиг, а 9-годишното му участие в групата на майсторите у нас е атестат за класа и историческо дълголетие. Днес момчетата в рирани екипи и хората от управителния съвет на Локомотив са решени на всичко, за да върнат старата слава на тима и да зарадват всички от административния и стопански център по поречието на река Янтра. Ярък пример за това е и спортния комплекс Pretty Sport, който е предпоставка за комфорт, настроение и професионално израстване за ръководните фактори в представителния отбор и неговата детско-юношеска школа. Естествено, всичко това би било немислимо без индивидуалния почерк на господин Добромир Добрев, кмет на община Горна Оряховица и неговия приближен апарат от специалисти, готови на всичко за благото и просперитета на Локомотив. Аз благодаря първо на Бончо, че преди 2 години се отзва на поканата, която отправих към него да поеме изцяло футболния клуб. Знаем, че той е емблема в футбола и под неговото управление може да се каже, че всичките школи на Локомотив се качиха няколко стъпала нагоре. С тази насока в първата година разработихме много проекти. Може да ги видите. Един от проекти са мултифункционални игрища в самия град. Друг проект тук е за изкуствено игрище, голямо, с размерите на стадион с 490 седящи места. Другия проект, който кандидатстваме в момента, е за реконструкция на градския стадион Локомотив, който е емблематичен за града и стадион, който Локомотив е постигал много успехи. И изцяло с развитието и с старшата възраст, която успехите, които женат, в младите хора се появява един такъв интерес да тренират футбол, запаленост и наистина мога да се каже, че и това е бъдещето. Виждаме един клуб от провинцията, как възвърна футбола в България като цяло. Това е нашата идея. Нашата основна цел е всъщност базите и да имаме добро взаимоотношение с местните бизнеси, за да помагат, защото ако се разчита само на финансирането на общината, едва ли ще има възможност. Така че търсим начини и моделите, за да по някакъв начин да намерим този стимул, както Лудогорец го направи, за влизането и за правенето на такъв менеджмент, мога да кажа. Мисля, че това са начините вече за проспиране на българския футбол и връщането му на хората към стадионите. С игра, с прекрасни стадиони и мисля, че успеха ще върне хората и достоинството на българския футбол. Нашата роля е поддържане на спортната база и разчертаване на игрищата, тренировъчни, основния терен и съвместната ни дейност с ВК Локомотив, подготовката на тренировките и изцяло поддържане на базата. Аз съм благодарна на господин Генчев, че работим съвместно с него. Той влиза в нашата ситуация, ние в неговата за поддръжката, за начина на поддръжка на стадиона, защото знаете, че всичко зависи от природните условия най-вече, от времето. Ние си разчертаваме един план на работа, времето работи по други начин и така съчетаваме нещата, кога да се случи самото разчертаване на стадионите, поддръжката на цялата база и графика на тренировки. Той се съобразява с нашия план на работа и ние се съобразяваме с неговия план на работа, съвместно работим в екип. Ние сме много благодарни на господин Генчев, че прие отбора и откакто той прие отбора като председател на футболния клуб, наистина се създаде една атмосфера на работа, се личи вече, че в Локомотив Горна Оряховица кипи живот. И много деца дойдоха да тренират и представителният отбор възвръща облика си от едно време, както и сме свикнали да го виждаме. Град като Горна Оряховица заслужава от такъв отбор, поне в Б група да играе, да не кажем и по-нагоре. Екипа е основната предимство и дисциплината, естествено. Това е. Много хора не харесваха методите на господин Генчев отначало, защото той изискваше от тях преди всичко дисциплина. Но резултатите си идват. Когато има дисциплина и усърдни тренировки, резултатите си идват.
Един от белезите за нещо сериозно и значимо в градивен план за футболен клуб Локомотив Горна Оряховица днес е работата и ангажирането му с подрастващите таланти от града и региона. Приятната обстановка, влагане и съвестно отношение в тренировъчния процес витае навсякъде около нас. Поприще, чието призвание заслужава само адмирации и дълбоко уважение. Първо ще се сблъска с много ситуации, специално в спорта, но спорта ще ги научи на дисциплина, което според мен е най-важното. Това е една от първите неща, което им казах, като дойдох тук. Е важно да се научат на дисциплина и аз ще се опитам да вложа, нали, в тренировки, в мачовите, да ги науча на това най-вече. Но ще дойде от тях вече, те ако си искат, аз колкото мога ще дам. Те вече, ако имат желание, като гледам повечето десна, имат желание и ще дойде, това е. Паралела между Англия и тук? Ами, не съм работил с малки, нали, на тази връзка в Англия, но аз като бях на тяхната възраст, много се наблягаше на дисциплината специално и сега и аз това се опитвам да вложа от това, което съм научил от баща ми, от чужбина, да се опитам и тук да го приложим. Това са дечица, които са родени 2006, 2007 и 2008 година. С тях работиме от септември миналата година. Работиме основно с тях сега в момента наблягаме на научаването на азбуката на футбола. Това е поемането на топката, подаването на топката, ритъни с вътрешната част, с външната част, воденето на топката. И това е основното, което се занимаваме с дечицата. Те са малки още, сега се учиме с тях. Като почнем да играем футбол, сега в момента се опитвам, нали, тактически да им кажа кой къде да застава, но те като са малки, се гледат където е топката, всичките деца да бъдат там при топката да бъдат. И така е с малките деца. Трудно е, но ще станат нещата. Участваме на турнири, децата се представят просто невероятно. Днес не изумен съм от тях. Слушат изключително много, за което съм им благодарен. И най-важното е да продължават се така. Все пак да слушат в училище, където там е също за мен най-важно. Просто, как да ви кажа, радвам се, че се работи с тях. Все пак съм млад треньор и ми се дава тази възможност, за която съм благодарен на клуба като цяло. Надявам се и те да са доволни от мен и да станат големи футболисти един ден. Да ги видим и те на този терен, да играят за Локомотив, а и защо не и националния отбор ЦСКА Левски. Основната ни задача може би е за това да запалиме достатъчно задълго децата да заобичат този спорт, с който се занимават. Това е нашата основна задача. В същото време е да ги приучим не само на първоначалните умения и навици, а също така и на тия неща, за които животът ги очаква, нали? За да бъдат и пълноценни все пак за себе си и за живота, в който действителността, в която живеят. Но въпреки всичко, мисля, че с така създадената организация от ръководството на клуба и с изключителната подкрепа и на самите родители, резултатите не са закъснели. Напротив, децата показват с всеки изминал ден класата и уменията, на които ги учим ежедневно. Надявам се за бъдеще да бъдем достатъчно настоятелни и, както се казва, да успехите няма да закъснят. Лабиринта на спортната слава в дома на Локомотив нагледно с любов и старание показва и британският възпитаник Бончо Генчев. Богатото му сиви и мъдри творчески решения подобряват със всеки изминал ден менталитета и начина на мислене на всички в Горна Оряховица. Днес той е безупречен фактор и знакова фигура за Локомотив, от която строи изцяло свежа енергия. Под ръководство на кмета на общината, mm-hmm, те казаха и на господин Костадинов, че обединението, единомислието вътре ще донесат и до успеха. Всеки трябва да си свърши работата. Аз съм на същото мнение по принцип. Всеки трябва да си свърши работата. Аз от моя страна с опита и с това да организирам и да видя как мога при най-малките да запалим искрата. И да се научат, с това запалване трябва да има и да се научи материала, който им се преподава по най-хубавия начин. Аз лично съм си избирал треньорите по свое виждане. Първо трябва да кажа, че всичките ми треньори са от този етап са нови, но са интелигентни момчета, с които можеш да работиш и които се покриват с моите изисквания. Надявам се, за напред ще работим заедно и резултатите няма да закъснеят.
Това е основното, да се запалят нещата. Второ, нали, да си изградим базата, което съм моля, за да, нали, и нам обаймам към, как да кажа, към Министерството на спорта, към хората, които искам да ни обърнат внимание. Тази база да бъде изградена. Едно игрище искаме, нищо повече. Аз пак ви казвам, ние се борим да си направим дори на собствени разноски стадиона седалките. То е второто. И третото, все пак трябва да има ентусиазъм и от нас самите и да бъдем всеотдайни в той, което правим. Аз вярвам в той, което правя и като спортист съм вярвал в това, което правя и това ми е донесло и успеха в края на краищата. И най-важното е да ни прибързваме, а тези деца, които идват, с моя опит мога да кажа, че трябва търпение. Ако избързаме, и мисля, че можем да сбъркаме, всички страни, които помагат, знаят и вярваме в целта и в това, което вършим. А това нещо би трябвало да донесе успех. В емблема на качествения продукт с марка Локомотив Горна Оряховица отдавна са се превърнали и представителите на бизнеса в града, каквито са господата Евгений Иванов и Николай Рашков. Тяхното място по високите етажи в йерархията на Локомотив означава необикновено зрелище и стилни емоции в обозрим план тук. Така като погледнем, групата е изключително силна, за разлика от предни години. В момента имаме много, поне 7-8 отбора, които са играли на ниво професионален футбол, като гледат Етър, Мездра, Спартак Плевен, Див Видин, Локомотив Горна Оряховица. Това са отбори с традиции и имена и всеки се бори за доказване и за авторитет на собствения си град. Ние в момента се опитваме да положим основата на нещо, което надявам се да даде плодове след 7-8 години, тъй като нашата подрастваща поколение 2002-2003 година към сегашния момент дава много добри резултати, има много добри деца и след 6-7 години надявам се да берем плодовете на това, което полагаме в момента. Това, което в момента ви видяхте и кмета, тая година е вкарано в програмата за реконструкция стадиона, осветлението да се възстанови, тренировъчните игрища. А осветлението не знам дали знаете, но това е петото осветление в България. Несравним колос в репертуара на Локомотив Горна Оряховица е и вездесъщия Ценко Гавазов и действащите герои от съвремето на първия състав в лицето на капитана Йордан Петров. Още от тяхната стойност на идеология за иновативен прогрес и стремглаво изкачване към върха сега. В Горна Оряховица от около 20-25 години не се е правило нищо за футбола. Така има един живот, който така съживяване на футболните традиции в града и така по посещаемостта на хората, на феновете, се личи, нали, работата, която особено Бончо свърши за тия две години. Значи нещата коренно се промениха, така обществеността в града е заинтересована, нали, както беше преди около 25 години, когато отбора се намираше в елита. Много се радвам, че в Горна Оряховица се прави нещо за връщането в професионалния футбол, след толкова години в аматьорския. И наистина много се радвам, че това нещо се случи, докато още не съм приключил. Ами аз се надявам да на подкрепят и живот и здраве да влезе в Б група и да продължават да на подкрепят. За подбори от две група да съберем толкова много хора на стадиона, мисля, че рядко се вижда дори в някои мачове в А група. Изконните ценности, воля и интензитет в методиката на работа, характерни за общински футболен клуб Локомотив Горна Оряховица, са гаранция, че той се доближава все повече и по-уверено към своите ключови корени и фундаментална история.